Представете си тишината на бойното поле, където преди това са марширували 20 000 от най-страшните войни на Рим. И изведнъж те вече ги няма. Няма звън на мечове, няма победни викове, само зловеща пустота. Това не е просто легенда, това е ужасяващата мистерия на 9-ти римски легион. Елитна сила, изтрита без следа, оставяйки историци и археолози да спорят до ден днешен пред неизяснените въпроси. Какво наистина се е случило с тези опитни бойци, които с години покорявали империи? Ще се опитаме да разберем в следващите минути. Но преди това да се замислим малко над въпроса. Дали 9-ти легион изчезва в мъгливите простори на Северна Британия или в изпепеляващите пясъци на Близкия изток? Някъде сред тези необятни и диви земи, 9-ти легион, гордостта на Рим, престава да съществува. Няма връщане на бойните знамена, няма оцелели, които да се върнат с разкази за слава или провал. Само гробна тишина. Създаден в огнените битки на галските войни, под ръководството на самия Юлий Цезар, този легион не бил просто обикновен. Той се сражавал рамо до рамо с Цезар, като копията на войниците му определяли съдбата на Рим през 3 континента. Но към началото на 2 век след Христа, 9-ти легион изчезва, погълнат от земята, сякаш никога не е съществувал. Този легион се ражда сред пламъците на войната, когато Цезар покорява Галия. С всяка битка той се закалява, ставайки една от най-доверените и смъртоносни формации в римската армия. След убийството на Цезар, 9-ти легион остава верен на неговия наследник, Октавиан, бъдещият император Август, и се бие в гражданската война срещу Брут и Касий. По-късно той разбива Марк Антоний и Клеопатра в епичната битка при Акциум. Тук е момента да се запитаме, каква е била наградата за тази служба? Земя в Испания, откъдето идва и името му – Хиспана. Но това е само началото на тяхната славна и прокълната история. През първите десетилетия на Римската империя, Леджио IX се изправя на множество фронтове. В Испания потушава бунтове на дивашките иберийски племена, оставяйки след себе си пепел и страх. В Панония, днешни Унгария и Хърватия, се изправя срещу дакийците и илирийците, чието копия не могат да спрат римската стомана. По бреговете на Дунав укрепва границите срещу скитите, чието крясъци се смесват с римските викове. Но истинската слава и може би гибелта идва с мисията им в Британия. Император Клавдий изпраща мащабна инвазия в Британия, а 9-ти легион е сред първите, които стъпват на този дивашки остров под командването на генерал Авал Плавций. Римляните бързо покоряват южните земи, издигайки укрепления, които да укротят местните племена. Леджио IX основава лагери в Еборакум, близо до днешния град Йорк в северен Йоркшир, и други стратегически точки, ставайки гръбнакът на римската власт. Но опасността дебнела наблизо. Кралица Бодика повежда бунт, разтърсил римската власт. В една кървава засада, 9-ти легион почти бива изтребен. Само малка част от конницата се спасява с помощта на пълководецът Гай Светоний Павлин. Легионът е възстановен с нови попълнения от Европа, но сенките на този провал започват да се сгъстяват. Последното сигурно споменаване на 9-ти легион идва от началото на 2 век, където той изгражда внушителен каменен форт. Но след това нищо. Няма запис къде е преместен. Няма белег за разформироване. И най-ужасяващото, няма свидетелство за унищожение. Като че ли земята го е погълнала заедно с 20 000 души. Какво се е случило с тези войни? Били ли са жертва на предателство? Или нещо по-страшно дебне в мрака на историята? Тук започва истинската мистерия. Историците и археолозите предлагат 3 зловещи сценария. Теория първа – загиват в Северна Британия. Може би легионът е изпратен на север, към земите на пиктите в Шотландия, за да изгради укрепления.
Там попада в смъртоносна засада на местните племена, като са изтребени до последния човек. Рим, за да скрие позора, мълчи. Археологически следи от Шотландия от този период подсказват за кървави сблъсъци, а изграждането на Адриановия вал, скоро след това, може да е отчаян отговор на тази катастрофа. Теория втора – изгубени са далеч на изток. Дали са прехвърлили легиона в Германия или дори в Сирия, където е унищожен в битка. Надписи в днешна Нидерландия и гробници на ветерани в Сирия намекват, че част от легиона може да е оцеляла за малко, преди да бъде изправен пред гибел в Юдея по време на въстанието на Симон Бар Кохба. Теория трета. Изтрити са изцяло по политически причини. Може би легионът е разформирован без бой, жертва на императорски интриги. Отслабен след битката с Бодика, легионът може да е бил пенсиониран заради съмнения в лоялността му. Нека обаче да се гмурнем в най-новите археологически улики, за да разкрием дали пиктите са могли да унищожат елитен легион. Също така ще разчетем загадъчните надписи от Сирия и ще проследим как 9-ти легион се превръща в легенда, която не умира. И така, Легио 9 Хиспана, създаден от Юлий Цезар, се бие в Галия, Испания и Британия, оцелява след разгрома при Бодика, но изчезва след 108 година без следа. Трите теории – унищожение в Шотландия, прехвърляне на изток или политическо решение – ни водят към нови улики, които ще разбулят част от загадката. Дълго време се вярваше, че 9-ти легион е загинал в Северна Британия, особено след построяването на Адриановия вал, сигурен знак за военен провал. Но в края на 20 век археолозите разкриват шокиращи улики. Надпис от Неймеген, Нидерландия, споменава 9-ти легион, доказвайки, че част от легиона оцелява след Британия. Още по-странно доказателство изниква в гробница на ветерани от този легион, открити в днешна Сирия. Тези следи разклащат основите на всичко, което мислехме, че знаем. Do you like dragons? Flame Dragon, Terra Dragon, Gummy Dragon, Poo Dragon, Baker Dragon, S'mores Dragon, Burger Dragon, Mime Dragon, Tempura Dragon, Cleopatra Dragon, Lucky Dragon, Samurai Dragon, Banana Dragon, Platform Dragon, Football Dragon, Mojito Dragon, Teacher Dragon, Star Dragon. Once you choose the dragon you like, you have to feed it until it's all grown up, then breed to get new ones, and discover more than 1,000 unique dragons in Dragon City. Play now and become a Dragon Master. Мислехме, че знаем. Надписът от Неймеген, намерен в римския лагер Новиомагос, е като вик от отвъдното. Датиран на след 120 година, той доказва, че легионът е прехвърлен на континента. Но защо? И какво става след това? Гробницата на ветераните в Сирия намеква, че 9-ти легион може да е бил изпратен на изток, вероятно за война с партите, или за потушаване на бунта на Бар Кохба. Но нямаме цялостен запис, само фрагменти от един ужасяващ разказ. Знаем, че въстанието на Бар Кохба е кървава касапница, където десетки хиляди римляни загиват. Ако 9-ти легион е бил изпратен там, той може да е бил напълно заличен в този хаос. Загубите му били толкова големи, че името му е изтрито от архивите. Римският начин да се скрие срамът. Същото се е случило и в битката при Тевтобурската гора, около 9-та година след Христа, където император Октавиан Август дълго не споменава загубата на 3 легиона. Гробниците в Сирия подкрепят тази идея, но липсата на директни доказателства оставя вратата отворена за съмнение. Вероятността 9-ти легион да е разбит в Сирия е най-логичното нещо днес. Но все пак защо това нещо не е записано от римляните, които са известни с това, че са записвали абсолютно всичко? Въстанието на Бар Кохба било едно от най-кървавите в римската история, с оценки за стотици хиляди жертви и от двете страни. Бруталността на конфликта
включваща партизанска война в планински терен, може да е довела до пълен разгром на участващи легиони, включително и девети, без да останат оцелели, които да докладват. В такъв хаос документацията може да е била загубена или унищожена. Освен това, Адриан нарича победата си победа, макар да е дошла на огромна цена, което подсказва, че официалните цифри са били манипулирани, за да изглеждат по-малко катастрофални. И все пак, колкото повече знаем, толкова по-голяма става мистерията. Историята на 9-ти римски легион е уникална. Той изчезва, но никой не казва защо. Това го прави легенда, която оживява в книгата «Орелът на 9-тия легион» и филма «Орелът». Може би един ден ще се намери неоспоримо доказателство, което да разкрие тази вековна мистерия. А до тогава можем само да гадаем. Ще ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашето мнение в коментарите. Благодарим ви! Ще се видим в следващия епизод.